Какво става, хора? Аз съм Exist, с мен е фота му 1, 2, 3 и този дед подскача тук е Target 3D Gaming. Тук сме отново в Bloodstone. IP-то ще видите долу в описанието. Първо, преди да започнем с клипа, искам да благодаря на всички хора, които ни гледат. За вас го правим. Така, нека да започнем. Започваме с Слава портала, който ви обещава да направим. Бом. И нека да текне вратата. Излезе вратата, нека да влезем. Да, вие виждате какво сме направили още взето. Като за ново, днес сме довършили, както обещах, една от фермите т.е. Redstone фермите, копчето да, съвсем обикновена Redstone ферма. От другата страна ще запазим за Brawl 9.7, който също знаете, че снима с нас. Тази част тук е запазена за Brawl 9.7, който също ще направи Redstone ферма. Да, тук ще започнем създаване на ферми за животни. Ще гледаме тук животните. От дясно мисля да са крави и овце, отляво може би зайци и... не знам, нека за момента са само зайци. Ще видим какво друго ще намерим после. Така, нека да продължим. Сега ще отидем отново към стълбището, т.е. спаунър 1. Спаунър 1, който Brawl 9.7 вчера го довърши. Да. Нека да слезем долу. Общо взето от вчера, от последното видео не сме направили голям прогрес, защото нямахме много време за игра. Аз имах работа, другите си работа. Успяхме да завършим спаунъра, който е, както виждате, това общо взето. Спалват се с времето скелети, зомбита. Така, нека да продължим. Ще ви покажа фонтана, който успях да направя днес, когато намерих време да поиграя малко. Фонтанчето общо взето съм го направил сравнително готино. Ще видим точно какво сме направили. Като за следващото видео мисля да се позабавим малко, което означава да понаправим още неща, тъй като за момента снимаме всеки ден и общо взето не прогресираме особено много. И мисля за следващото видео да прогресираме повече, като за показване да има повече. Ето тук долу реших да направя едно фонтанче под моста, т.е. не фонтанче. Под моста реших да пусна малко вода, да направим готино, мисля да го големя малко повече, да стане нещо като водопад, по-голям водопад, който да минава през моста, който е под планината, която ще е образуван като замък. Това е началната фаза. Нека да отидем към фонтана, който направих днес. Ето го фонтанът. Съвсем обикновено фонтанче, доста готино. Кръстил съм го Crystal Water. Не знам защо, доста ми хареса името. Мисля, че това е като за начало. Направихме, както виждате, път за втория спаунър, където тук не знам защо има толкова голям Sugar, всъщност забравих как се казва точно. Sugar Cane. Не знам защо е толкова огромен. Но да, общо взето е това за днес. Следващото видео се надявам да е по-нататъка, когато сме по-развити. Да, аз бях Exist, с мен бяха Фотама 1, 2, 3 и Target 3D Gaming. Благодаря, че гледахте. Бай-бай, ютуба!